на Международната бойна гала вечер, която ще се проведе на 27 февруари от 18 часа. Предстои да видим 11 двубоя по правилата на KWU Сенши, KWU Full Contact и в стил К1 между професионални състезатели и бойни звезди от 12 държави. Франция, Германия, Молдова, Сърбия, Беларус, Португалия, Украина, Холандия, Словения, Босна и Херцеговина, Русия и България. 5 от сблъсъците ще са за световни европейски титли на WAKO Pro, а за тях претенденти ще бъдат и българи. Тук ми гостува Десислава Дерманска, главен редактор на Боец.bg. Деси, привет! Какво ще видим? Кои ще бъдат акцентите на тази гала вечер? Добро утро и, както се казва, добре дошъл, тъй като за първи път и гостувам в сутрешния блог. Пожелавам много успехи и хубави предавания. Благодарности, благодарности. Сега да се насочим към наистина впечатляващо. Това абсолютно са много страни. Седмото издание на Сенши всъщност според мен ще бъде най-силното, което сме виждали досега. Причината е, разбира се, изключително силната бойна карта, която ни предлагат организаторите, и най-важното нещо е, че за първи път ще видим в една професионална бойна гала вечер 5 битки за пояси. Ще бъдат разиграни 2 пояса, световни пояси, 3 европейски на Ваку Про. Ваку Про е всъщност световната организация на кикбокс организациите, и това да има 5 пояса, шампионски пояса, наистина е нещо, което не се случва и не само в България. Рядко може да се види в такава професионална бойна гала вечер да има толкова много пояси. Българските акценти, разбрахме много имена, много държави. Какво ще следим? Има 11 първо дебютанта, нека да кажем, зрителите ще успеят да видят. За съжаление, няма да може да има публика, знаете, заради рестрикциите, забраните, което е малко тъжно, но от друга страна трябва да похвалим организаторите, че все пак в тези времена се умяват да организират това, не търсейки възвръщаемост, тъй като няма да има публика. Българите, много сериозно българско участие. 4 българи ще се бият за тези пояса, за които стана въпрос. Атанас Божилов, който е капитан на националния отбор по кикбокс, ще направи още една защита на своя пояс световен. Той държи световния пояс на Ваку Про. А 3 българи излизат за първи път да атакуват европейски пояси. Това са Петър Стойков, Николай Йоргов и Едуард Алексанян. Пожелаваме им, стискаме им палци. Те са наистина много силни бойци и има какво да покажат. Убедена съм, че наистина ще видим атрактивни двубои с тяхно участие. Иначе ще има също така 3 двубоя по правилата на КВЮ Сенши и 2 на КВЮ Фул Контакт и 1 Муайтай. Интересно е, че в 2 от двубоите на КВЮ Сенши ще видим 2 братя за първи път. 2 братя на ринга на Сенши. Това не са един срещу друг. Те са в различни категории. Много популярни са Кристиан и Георги Дойчеви. 2 наши национали по Кьокушин, медалисти, имат европейски отличия, изключително силни бойци. Кристиан Дойчев и друг път се е качвал на ринга на Сенши, но за Георги това ще бъде дебют и срещите се имена след друга. Наистина, според мен, това също така е доста вълнуващо. Има една битка и по правилата на Муай Тай, в която ще видим един от най-силните състезатели по Муай Тай, руснака Артьом Пашпорин. Той е 5-кратен световен шампион. Мисля, че наистина за зрителите ще представлява интерес да видя. Той е изключително силен боец, да го наблюдават в тази гала. Световни известни имена, знам, че присъстват също на въпросната гала вечер. Нека да ги споменем и тях. Да, Семи Шилд и Петър Арц, които са К1 легенди, идват отново в България. Те ще бъдат отново сред съдиите на Сенши. Ще бъдат рефери, но също така важно е да кажа, че от петък, събота и неделя има и тридневен лагер, който е такива майсторски клас тренировки, който е на професионалната лига на Световният Кьокушин съюз, където те ще водат, те са и главни инструктори. А тези събития последните пъти около Сенши така съпътстват и бойната гала вечер, и така че те активно ще участват отново. Нека да кажем, по-искам ти да ги кажеш дата, час, отново да припомним с твоята усмивка на зрителите, за да я запомнят. Тази събота от 18 часа зрителите на България ОНР ще могат да го гледат и пряко в ефира на България ОНР. Също така и на сайта на БСБГ ще бъде предавано, който е в движение и може да го гледа. Със сигурност мисля, че тези 11 срещи си заслужават, защото са само топ бойци и аз очаквам доста зрелище. Надявам се с тази бойна нотка да сме повдигнали вашия боен дух, за да се справите с предизвикателствата на днешния ден. Пожелавам ви приятен и успешен такъв.